Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. Днес ще представя поредния нож от български майстор, който е интересен и с това, че е прототип на нож за форума Xenos Bushcraft. Ножът е изработен от майстора Ясен Ников, известен с никнейма Razor Blade, а самият нож е собственост на Жоро, за съжаление не знам фамилията, известен по българските ножарски форуми с никнейм Wind Warrior. Тук е момента да му благодаря за това, че така бързо откликна на предложението ми да тествам ножа, още повече, че и аз съм се записал за една бройка с него, но доколкото съм доста назад в списъка, ще има да почакам бая за моята бройка. Макар майстора Ясен вчера, докато разговаряхме, да сподели, че бройките ще пристигнат с малка разлика във времето до всички записали се. Ножът е гравиран с емблемата на форума и номер 002. Като естествено, номер едно е запазен за Стоян, създателя на форума и доайен на българските бушкрафтери. Значи ето тук, що направих четки. Така че се надявам на добро отношение и да не ме триете много, като пиша глупости по вашия форум. От другата страна, съответно, емблемата на майстора Ясен Ников. За съжаление, светлината отвънка пак е ужасна и малко трудно хващам детайлите по ножа. Така, значи самата история на създаването на ножа, гласуването може да видите в самия форум. След тази кратка предистория ще премина направо към мерките и теглилките. Общата дължина на ножа е 23 см, острието е с дължина 11 см, дебелината на гърба при основата е 4 мм. Теглото на ножа е 213 грама в това му изпълнение, като ще кажа, че има варианти с други обикновени дървесини, както и с микарта. Аз лично съм си поръчал моя вариант да е с червена микарта. Конкретният нож е с ръкохватка от стабилизирано дърво. Просто едва ли мога да ви покажа за каква красота става дума всъщност. Не, няма. Просто вънка светлината е ужасна. Но мога да ви уверя, че просто е уникално красиво на живо. Така, какво друго има? Месингови нитове, конструкцията е фул танк, стоманата на острието е О2, закалена на 59 единици по Rockwell. Аз щях да забравя канията. Твърда, хубава, кафява, дебела кожа. Пак също така много интересен цвят, отзад емблемата на майстора. Държи сигурно ножа. Както и да го тръскате, няма как да изпадне. И долния край, я да видим, е предвидена. Защо не иска да се снима и да фокусира? Както и да е. А, ето така се вижда. Може да видите, има дупка за оттичане на вода. Нещо, което е много важно за нож от ръждаема стомана. И като стана въпрос за стоманата, да си поговорим малко за нея. За едно стоманата аз лично знам, точил съм такъв нож, ползвал съм малко, но за стомана О2 даже не съм и чувал. Но ще споделя какво може да се намери в нета за нея и какво може да се очаква на теория от нея. От инфо в нета О2 е ръждаема стомана, закалява се в масло, подходяща е за рендета, резбарски ножове и други дървообработващи инструменти. Тоест, точно за това, за което би я ползвал един интелигентен бушкрафтър. Те и бушкрафтърите, между другото, са интересни хора, които си ползват ножовете интелигентно, за разлика от такива пишман бушкрафтъри като мен, дето ги ползват за всичко, където не трябва да се ползват. Като лостове, като лопати и други подобни инструменти, които и други такива функции, които не са много характерни за един нож. Да, стоманата е сравнително еластична, лесна за точене, като недостатък е, че ръждясва лесно. При мен ножа дойде с един много ясен пръстов отпечатък ето в този участък, който частично премахнах, но това с ръждясването пък се лекува лесно сецването, така че не е чак толкова фатално и на фона на това, за което е тясно специализиран ножа да прави. Така, конкретно за стоманата се казва, че постига най-добри резултати при закаляване на твърдост 57 до 62 единици. В конкретния случай ножът е закален на 59 единици, което е, тъй да се каже, в златната среда, т.е. би могло да се очаква
добро запазване на острота на режещия ръб и в същото време да не е прекалено податлив на чупене. Но това, пак ще казах, ще го видим след малко на практика. Аз лично за първ път се сблъсквам с нож с такава, така да се каже, класическа бушкрафтърска геометрия. Както може да видите, е доста дебел, има лек, как да кажа, бе не лек, ми направо си е някаква версия на Scandi. Направо си е Scandi, само че е доста по-различно от това, което може да се види, например, на ножовете Мора, където е доста по-изтънено. И затова ще ми е изключително интересно да проверя какви са и предимствата при работа за това, за което е точно специализиран този нож. Изпитанията, които съм планирал, не са някакви извънземни натоварвания и назорвания, може да се каже интелигентен бушкрафт, за което биха го ползвали повечето му собственици. Правенето на федърстик, засъци по дърво, лек батонинг, палене на огън, остране и белене и ако нещо друго ми текне в движение. Да, ножа да проверим с каква острота заминава в гората и ще видим с каква ще се върне. Да, трябва да споделя, че ножът дойде съвсем леко захабен при мен. Не беше нещо необходимо да му се правят някакви неща. Мината една идея просто няколко пъти на воден камък 8000 и 3-4 движения на стропинг и ножът отново е възстановил остротата, с която съм сигурен, че е отишъл при собственика си, доколкото разбрах Колю, който ми го прати, го е поползвал малко, има си и следи от ползването, но нищо фатално. Еми ще се видим след малко.
И така, горските тестове приключиха. Видяхте правене на различни засеци по дърво, които се използват за връзване на въжете или за спусъци на капани. Имаше батонинг. Нарочно съм се постарал да е що годе сухо и гадно дъбово дърво. Та може да се изпита максимално. Видяхте сечене, което може да ви се е сторило откровенно тъпо с толкова малък нож. Но по този начин се изпитва режещия ръб на устойчивост, доколкото ударните натоварвания като правило унищожават острието по-бързо от рязането и с повече повреди. Това, което мен лично ме удиви, е какви искри хвърля магнезиевата запалка, защото с никой друг нож или с дръскалото си, което си върви с нея, не произвежда толкова много. Запалих огъня, както видяхте, за няма и 5 секунди. Беленето на дърво и остренето показаха, че острието се впива леко и дълбоко с минимални усилия, което за всички бушкрафтърски мурафети си е просто идеално. Сега обаче идва момента да видим какво се е случило с самия нож, защото съм сигурен, че и собственика и майстора, както и 50 на души бушкрафтери, ще извинявате си пък си една ракия, просто днеска имах тежък ден по гората. Така както казах, и собственика, и майстора, и 50 на бушкрафтери, които са записали, чака с нетърпение да разберат колко съм го повредил. Ножа само е измит от полепналата мръсотия и след подробен оглед установих, че единственият резултат за режещия ръб е, че реже хартия една идея по-трудно, отколкото преди да идем в гората. Така, това е нож, който не съм поправил. Субективното усещане е просто за една идея по-трудно, нещо, което ще оправя буквално за 3 секунди, ножът ще стане брутално остър отново, както си беше. Липсват подблясъци, подбитости, каквито и да е повреди по режещия ръб, нещо, което откровенно ме очудва, защото при сеченето на това дърво, което видяхте преди малко дъбовото, просто беше взето от земята, беше преди това сечено с брадвата на Bear Grylls и просто имаше по него разни мръсоти и разни пясъци, но просто няма абсолютно никакви повреди по режещия ръб. Има съвсем леки дръскотини, които не знам дали ще се видят. Ето така мисля, че се вижда до някъде. Ето там се появиха някакви. Не мога да разбера откъде се пръкнаха тия дръскотини и от какво. Както и да е, с едно киче за 15 секунди мога да се махна. За съжаление ми липсва кичето, така че Жоро ще трябва да ме извини, че няма да мога да ги отстраня. По-интересни са едни сиви повърхностни петна, които със сигурно ще махна с малко паста, защото ето тук в този участък, те пък няма как и да се видят изобщо. Не за друго, ами защото трябва под определен ъгъл. Смятам, че това е резултат от тополовия сок, тъй като тополите, които рязах, бяха все още влажни, макар и паднали, все още бяха живи. Гърба също е леко надран, тук вече не знам дали ще се види. Така. Ето, гърба леко е надран. Предполагам, това е от магнезиевата запалка, също лесно отстраним, ще се опитам, доколкото е във възможностите ми да го поприведа в приличен вид. И така, каква е оценката ми? Ами това е един страхотен бушкрафтърски нож. Единственото друго, което ще кажа, че чакам с нетърпение моя. Друго няма какво да допълня, вие видяхте за какво става въпрос, аз сега виждам, че няма никакви повреди. Това беше днешното видео, не забравяйте да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, слагайте лайкове, коментирайте и до скоро виждане!